Колко важна е за вас победата? Крайният успех в двубоя е изключително важен за нас, тъй като до този момент в целия квалификационен цикъл ние не постигнахме нито една победа. Затова много искам да спечелим. Знаеш ли за състоянието, в което в момента се намира стадиона, на който ще си играе двубоя? Ами да, разбрахме, че има някакви проблеми. До вечера ще направим тренировка и после ще видим какво ще стане. Истина ли е, че вашия отбор в момента в нападение се представя значително по-добре, отколкото в защита? Не мога да кажа нищо по въпроса. Смяташ ли, че България е фаворитът за предстоящата среща? Ами да, в този момент разполагате с едни отлични играчи и един наистина добър и стикован отбор. Ще видим обаче какво ще стане накрая.